Сега да ни стане така, че да го снимам как съм вдига нагоре. Този гаден Христо. Христо, ти си гаден човек. Човек. Малкия Иво. Мина току-що. Пред екрана. Сега що завива? Насам, насам! Пусни насам, бе! Къде отиваш там, къра? Къде сте на пътя? Аз викам насам, ти отидиш в средата на поляната. Се разберем. Асансьор, ей, такъв асансьор фанахме ние. Вартицо, ще се извадиш. Как го гледам, как го носи. Дай, Христо! Дай, момче! Дай, знам, че можеш, знам, че искаш. Ти го можеш, ти го искаш. Ицо, давай! Имаш копс, нямаш копс! Нямаш копс, имаш... Ай, падна!